Ако до всяко добро същество застане поне още едно, ще започне такъв живот, че само си викам дано. Ако към тия две същества прибавиш и още две, ти знаеш ли колко прави това? Най-малко 1002. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано. Тогава престава да те е страх и от страха те е срам. Щом има някой с теб, смени с тях, щом няма никой сам. Щом ти е трудно, не се колебай, не страдай току така. Ела, приятел, и лапата дай, аз ще ти дам ръка. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано, дано, дано. Застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано, дано.